Здравейте, приятели! Включваме се от акумулаторен център Старт Варна, за да ви демонстрираме опция за решаване на така наречения наболял проблем, честото градско каране, запушените DPF филтри, на къси разстояние, дизеловото гориво. Сега ще ви покажем как можете сами да си направите регенерация на вашия автомобил, без да посещавате автосервис. Ако ви светне чека на таблото за регенерация и автомобила ви има нужда от регенерация, сега ще ви покажем как този конвей Kadiak върши отлична работа. Също така този конвей Kadiak има две приложения. Едното е за iPhone, другото е за Android. Сега ще ви демонстрираме. Изваждаме уреда, закачаме го за OBD буксата на автомобила, свързваме го посредством това приложение Kadiak, което сме предварително изтеглили. Закачаме. Вече имаме връзка. Тъй като Renault все още няма апдейт качен за професионална работа, показваме ви в тези марки автомобили, които производителя вече е направил необходимите апдейти. Все още Renault очакваме да има апдейт както за Renault, така и за Opel. Можем да използваме примерно опцията дизел филтър. Така, намираме нашият автомобил Renault. От тук задаваме на контакт, следваме инструкциите на Renault Master. Регенерация. Четеме внимателно всичко каквото е, което трябва да спазим. Едното от нещата е двигателя на автомобила да е топъл, нивото на маслото да е необходимите граници, да имаме поне 10 литра гориво в резервара, тъй като процедурата отнема около 30 минути и това нещо няма да стартира, ако всичко това не е съобразено. Така, стартираме двигателя и сега ще видите как приложението управлява софтуера на автомобила и ще започне регенерацията. Ето, сами виждате как повишава обороти, без да се налага някой да участва. Така процедурата продължава около 30 минути, след което вашия DPF филтър е изчистен и сте в готовност да продължите да карате безопасно. Всичко това може да го намерите на нашия сайт 24power.bg, на посочени телефоните да ни попитате. Доставяме до всяка точка на България.